Здравейте! Това е първият ми клип, който правя. Малко се притеснявам и ми е станало, че говоря на камера, т.е. фотоапарат. Първият си клип искам да... говоря за... Ще говоря за себе си, за това, какво обичам да правя в свободното си време. Така, аз се казвам Християн, от Габрово съм, на 18 години. Много обичам театъра, обожавам да ходя на театър, да гледам постановки и това ми е едно от мечтите да стана актьор. Не знам какво да го да кажа, освен че в свободното си време аз предпочитам да гледам телевизионен театър и да слушам музика, отколкото да правя нещо, което... Не да знам. Почвам да се объркам да говоря бръщолевини. Това е от притеснението. Знам, че първият ми клип е много скучен. Винаги първият път е най-скучно. Но смятам в моя канал да говоря за изкуство. Предполагам, ще правя различни тагове. Ако ми се даде възможност да правя други клипове и ако имам гледаемост. И ако имам фенове. Това е важно. Феновете са важни. Извинявайте, ако съм ви отекчил. Надявам се да ни бъде забавно. И това е за сега. Първата част. Втората част, която исках да кажа за днес е, че имам много любими влогъри, БГ влогъри, които обожавам. Например, аз не знам от кого да започна, защото всички са ми любими. Аз не мога да избера някой така точен любим. Започвам от този, който ми даде не вдъхновение, ми подкрепата да направя тази крачка, да направя първия си клип. Това е K-Channel V. Кико, Ево братле. След това е Бояна Николова, Емил Конрад, Драго Сафрона. Ево братленце, значи прекланям се и свалям шапка. Нямам шапка. Нищо. Както... Ма къде забравям? Флапа бум! Стамбини. Също така... Стан. Също ме кефи. Деница Христова. Искам да се извиня, ако съм изпуснал някой БГ влогър, до когото съм се абонирал. Просто следващия си клип, който ще кръстя за влогърите с любов с Християн. Не с Русица Кирилова. Така притеснявам. Все пак нищо не съм казал до сега, май ясно, но няма проблем. Искам да ви благодаря, че ако сте гледали до тук, ако сега в момента ме гледате, искам да ви благодаря, че сте ме изтърпели през цялото време. Кратко, но тъпо. Това е. И да не забравя едно нещо, ако ще си направя страница във Facebook, която ще се кръстя на моя име Християн Метев. Няма да... За сега не искам да си измисля някакви имена както Стамбини, Сафрона, Емил Конрад, там такива. За сега искам само така да си ми името. Предпочитам да оставя тези прякори и прозвища на големите влогъри, като Стамбини, Стан, Инстант, Драго Сафрона и така, K-Channel V, и така нататък. Много ви благодаря. Приятен ден за сега. Надявам се скоро пак да се видим.